ФОДЕН продължава. След случая на малтретирано дете в Пловдив има ли нужда от законодателни промени? Ще разговаряме с заместник-председателя на комисията по въпросите на децата и семейството Илина Мутафчиева от Продължаваме промяната Демократична България. Здравейте, госпожо Мутафчиева. Ще се възползвам обаче, разбира се, от предишния ми разговор от ваш колега от опозицията, господин Борислав Гуцанов от БСП, по отношение на еврозоната и според тях липсващия доклад на БНБ, за да се взимат каквито и да било законодателни решения. Но първо по темата с 5-годишното дете, сериозно ужасяващо малтретирано, бих казала, в Пловдив. Има ли нужда от допълнителни законодателни промени? Говорихме си за закон за домашното насилие, прие се законодателна рамка, това се случи около случая Дебора. Към днешна дата работи ли закона? Здравейте, добре от мен. Работи ли закона? Той е доста нови са измененията, така че в момент се сформират и съветите към Министерски съвет, за да работи. Има обаче един друг закон, закона за закрила на детето, който от години се прилага в държавата ни. И всъщност, поне моето мнение лично в този казус е, че тук не става въпрос за проблем с законодателството, а проблем от една страна в поднормативните актове, които те първа следва да бъдат синхронизирани, а от друга страна най-вече в липса на личната отговорност. Защото подаването на сигнали за деца, дали те ще са на 5 или ще са по-малки, до голяма степен зависи от възрастните. От възрастните в техните детски градини, в тяхното училище, от хората, от които се срещат с тях по улицата, от техните съседи. Ако институциите нямат сигнал за случващото се, то няма как да бъде задействана системата, което мисля да смея да кажа, в момента, от който знае, че това нещо се случва, колегите в Пловдив реагират бързо и адекватно. Тоест нямаме проблеми с законодателната рамка, иначе казано закони имаме, някъде друга да се чупи веригата. Чупи се веригата в това, че дълги години слушахме плашене от различни политици, колко страшно е да подаваме сигнали към социалните, а беше направена много широка антикампания срещу социалните услуги, срещу дирекция социално подпомагане в общините. И това всъщност попречи ние да изградим по-добра култура за това как се реагира, когато видим едно дете, което е жертва на насилие. Добре, т.е. депутатите няма какво друго да направите по отношение на превенцията на такива случаи. Всичко е в закона за закрила на детето. Има какво да се направи и то ще бъде направено. Със сигурност трябва да бъде укрепена Държавната агенция за закрила на детето. Какво имате предвид под укрепена? Извинявайте, че ви прекъсвам. Да бъде повишен техния капацитет, да имат повече хора, които да работят, да бъде сменен фокуса, да не бъде само към закрила на детето, а към всички права, свързани с на децата, като право на свободно време, право на образование. Също така, това, което трябва да направят депутатите, и се надявам всеки от нас в тази сграда да си дава сметка за това, е, че ние носим отговорността какви послания комуникираме непрестанно с обществото и с българските граждани, за да може да зададем тона, по който трябва да се работи. Сега отиваме и към другите въпроси. Както ви казах, ще ви попитам за този доклад на БНБ, който настояват да получат от БСП и чак след това да правят законодателни промени и да взимат законодателни решения по отношение на еврозоната. Сериозна критика има там. Риториката им е по-скоро в посока, поне така си я разбрах, че има сериозни опасения от тях за влизането на България в еврозоната. Риторика против, тъй като не сме били готови все още. И затова искат този доклад на БНБ. И как може от така да се взимат решения без този доклад на БНБ за актуалната картина, анализи и данни за рисковете и ползите от влизането на България в еврозоната? Какво е вашето мнение? Какъв е вашия отговор всъщност като мнозинство? Аз не мога да коментирам какво са казали колегите от БСП, защото не съм ги чула. Вижте, те са опозиция и е нормално да си търсят теми, по които да са против. Аз се радвам, когато имаме конструктивни диалози с опозицията, а не просто чистина, че не сме готови или нещо не се е случило както трябва и както те си представят, че трябва да се случи. Има процедура в парламента, те могат да си поискат този доклад. Както виждаме, вече дори започва кампанията информационната от страна на БНБ и от Министерство на финансите.
за приемането на еврозоната. Така че аз не бих казала, че може така с лека ръка някой да определи дали сме готови или не. Фактът е, че ако покриваме формалните критерии и ако обществото ни е достатъчно информирано, така че да няма страх за това, което предстои, мисля, че нещата ще бъдат много по-лесни. В този ред на мисли, за вас необходим ли е такъв доклад на БНБ? Дори и в посока на това да се успокоят хората, да се дадат данните, да се обясни защо България е готова, къде трябва да има предвидимост, къде са възможните рискове? Аз мисля, че колегите от БНБ ще вземат всички необходими мерки и да, ако такъв доклад има необходимост в обществото, нека бъде подготвен и представен. Готвите ли се за евроизборите? Как ще се явите на тези евроизбори? Продължаваме промяната отделно от Демократична България или отново ще сте в коалиционен формат? ППДБ? Все още нямаме такива конкретни разговори по отношението на начина на явяване. Има заявки от страна на отделните ни партии, кой към кое семейство смятат, че трябва да бъде причислено. Така че мисля, че ще предстои такава подготовка. До края на месеца би трябвало да започнем по-интензивно. Добре, ще очакваме новини тогава. Смятате ли, че едно разследване, което публикуваха колегите от БЪРД.БГ, ще се отрази на доверието, което имат избирателите у вас? Като цитирам колегите от БЪРД.БГ, пак ги споменавам, това е тяхно разследване. Образно казано, цитирам Deutsche Welle в момента, ключови фигури на промяната са продали имоти на рекордни цени, от които намирисва, пишат от Deutsche Welle, на размяна на корупционни услуги и разкри БЪРД.БГ. Какво се знае за апартамент Гейт 2? Честно казано, тези колеги бих ги обърнала към колегите от Продължаваме промяната и ви призовавам да направите това, те да си ги коментират и съответно органите на Продължаваме промяната да вземат решение. Вие имате ли... Това не е нещо, което зависи ли, от нас. Да. Вие имате ли обаче въпроси по темата и бихте ли ги задали? Изобщо бихте ли попитали, може да сте попитали вече вашите колеги. В крайна сметка, вие сте една коалиция в момента. Предстои да бъде обсъждано на парламентарна група това нещо. Това, което имаме в момента, са фактите и данните, които са споделили колегите от Продължаваме промяната. Доколкото виждаме, и съда е постановил допълнително разследване за установяване на фактите в следващите 3 месеца. Тоест, темата така, ще бъде обаче позиционирана от вас по време на заседание на парламентарната ви група. Да. Благодаря ви, госпожо Мутафчиева, за това включване, за отделеното време.